Всяка кариерна промяна е плашеща. Коя повече, коя по-малко. Съпроводена е с различни страхове. Някои от тези страхове могат да бъдат толкова натрапчиви, че да ви вкарат в спирала на непрекъснато премислене и в крайна сметка да отлагате кариерната промяна, от която се нуждаете. Останете до края на видеото, защото днес ще говорим за един от най-често срещаните страхове и как да се справите с него. А за всички онези от вас, които за пръв път попадате на канала, здравейте и добре дошли! Казвам се Михайла Георгиева и това, което правя, е да помагам на хората, които консултирам, да избират правилните за тях кариерни пътища, а на ръководителите да бъдат още по-добри лидери. Харесайте това видео, ако темата е интересна за вас, и се абонирайте за канала. Тук ще обсъждаме теми като лидерство, автентичност, кариерно развитие, справяне с стрес, бърнаут, последици от токсична работна среда и други важни теми, свързани с вашето развитие. Обратно към днешната тема. Преди 2 седмици направих анкета в LinkedIn и попитах: кой е най-големия ви страх при кариерна промяна? От общо 900 гласували, 57% бяха отговорили с страх от грешен избор. Когато се подготвях за това видео и направих своето проучване, открих, че в английски език съществува термина десайдофобия. В книгата си Without Guilt and Justice, Уолтер Кауфман споделя, че този страх може да бъде парализиращ, дори когато става въпрос за дребни избори. А изборът на нова работа в нашите представи е значителен, затова може да бъде още по-парализиращ. Няколко симптома, по които да познаете страха от грешен избор. Паника и тревожност. Изпитвате тревожност дори при мисълта, че ще се наложи да вземате решение, свързано с вашата кариерна промяна. Втори симптом, по който можете да познаете, че ви е страх от грешен избор, е отлагането. По-лесно ви е да отлагате и да не вземате решение, за да се предпазите, отколкото да вземете решение и да съжалявате за избора си. И да, така със сигурност ще се предпазите от грешен избор, но най-вероятно ще се предпазите и от много добри възможности. Друг симптом, който може да ви подскаже, че се страхувате от грешен избор, е зависимост от мнението на чужди авторитети. Вместо вие да вземете решение за кариерата си, непрекъснато се допитвате до други хора или ги оставяте те да вземат решение вместо вас. Какви биха могли да бъдат причините за този страх от грешен избор? Възможно е да бъдат свързани с вашата липса на доверие в собствената ви преценка. Или това, че имате свръхчувствителност. Или други причини, свързани с ваш минал опит или провали. Ако този страх от грешен избор е съпроводен и с други симптоми, като изразена тревожност, моята препоръка към вас е да потърсите мнението на специалист. Ето няколко препоръки от мен в качеството ми на кариерен консултант, с които да ви помогна да се справите с страха си от грешен избор при кариерна промяна. Първата ми препоръка е да разгледате миналите си избори, миналите си решения. Кое е вашето най-лошо кариерно решение от миналото ви? До какви последици е довело то? Как се справихте с тях? И още нещо. Разгледайте това, което сте научили за себе си от този грешен ваш избор. Как сте израснали през него? Какво сте успяли да преодолеете? Как се е променила кариерата ви след това? Втората моя препоръка, за да се справите с страха си от грешен избор при кариерна промяна, е да се информирате достатъчно. Например, ако ви предстои смяна на индустрията, вместо да се колебаете и да премисляте какво може да се случи или да се обърка, или защо не сте достатъчно подготвени за смяна на индустрията, вместо това информирайте се за новата индустрия, към която се стремите. Или още по-добре, говорете с професионалист, който вече работи в индустрията, която ви интересува. По този начин ще се здобиете с информация от кухнята и ще се здобиете с повече увереност. Това ще повлияе и на вътрешния ви диалог. Сега, вместо да се колебаете и да се съмнявате, ще имате по-ясен план и представа как можете да направите желаната от вас промяна. Следващата ми препоръка към вас е да си направите план. Имайте ясна цел, какво искате да постигнете, какво си представяте за вашето бъдещо кариерно развитие. Когато имате тази ясна визия и конкретни стъпки как да я постигнете, така ще може да помогнете на ума си да се фокусира върху тази цел и върху следващата най-близка крачка. И последната ми препоръка към вас е: допуснете възможността, че ще направите грешен избор. Позволете си да сгрешите.
Допускането на грешки е това, което ни прави хора. Това, което вие можете да направите, е да се поучите от грешките си и да не повтаряте една и съща грешка два пъти. Всички тези мои съвети са базирани на опита ми в консултирането на хиляди хора. Хора, осъществили кариерната си промяна и преодолели страховете си. Надявам се те да са полезни и за вас, за да се справите с страха си от грешен избор, ако той ви спира във вашето развитие и в преследването на мечтите ви. А вие, кой е най-големият ви страх при кариерна промяна? Споделете в коментар. И като говорим за позитивни уроци от негативни ситуации, не пропускайте да гледате и другото мое видео, в което говоря за ценните уроци, които можете да научите, след като сте напуснали токсичната си работа. И до следващата седмица.